Сагата около продажбата на Каолин започва през ноември 1997 година, когато Агенцията за приватизация слага дружеството на Тезгяха. Тогава избраната формула за продажба е Joint Venture с белгийската компания Сибалко. Това е един от световните лидери по производство на кварцов пясък. Белгийците предлагат 20 милиона долара, което за годините си е изключително добра сума. Близо две години обаче сделката така и не се финализира и белгийците се оттеглят от преговорите. На 4 август 1999 година е учредено работническо-менеджерското дружество Каолин 98, а приватизационната процедура е открита един месец по-късно, на 14 септември 1999 година. Два месеца по-рано обаче в Каолин е назначен Александър Прокопиев. Той е брат на набиращия скорост по това време 28-годишен издател на Капитал Иво Прокопиев. Александър Прокопиев е с 5 години по-възрастен. По образование е лесовъден инженер и за няколко години е бил служител в ловно стопанство Воден. В този парк бащата на братята Прокопиев и Георги е бил сред управителите по времето на Тодор Живков. Там бившият първи се е срещал с Леонид Брежнев по време на лов за елени, разказват запознати. Заедно с Александър Прокопиев в Каолин е назначена и Даниела Шишкова. Тя е съпруга на тогавашния главен редактор на Капитал Петко Шишков. Той е и сред създателите на друго контролирано от Иво Прокопиев дружество – Bull Brokers. Александър Прокопиев влиза в ръководството, а Шишкова като правен съветник. Според експерти по този начин те са могли да участват в създаденото работническо-менеджерско дружество. По това време РМД-тата се ползват с изключителни преференции при приватизацията. Приватизационните сделки се сключват при изключително изгодни условия, а именно заплащане на 10% от цената на едно дружество и в последствие се заплащат останалите 90%. На такива условия не се продава на никой друг от държавата, единствено на работно-менеджерски дружества, защото идеята е именно те да станат собственици на тези дружества. И съвсем незаконосъобразно тези две лица, а и те са придобили най-големия дял при приватизацията на Каолин. Тези две лица съвсем незаконосъобразно са участвали в приватизацията. Членовете на комисията обаче установили редица нарушения в отношенията между ръководството на РМД-то и служителите в Каолин. Неразясняване на работниците и служителите в Каолин ЕАД, държавното дружество еднолична собственост на държавата, за правото им за привилегировано придобиване на акции от приватизиращото се дружество. Това им право се изразява в придобиване на акции безплатно и на много по-ниска цена. В резултат на тези действия, работещите в приватизиращото дружество са придобили незначителен брой акции от капитала на РМД, които се явяват недостатъчни за набиране на уставния му капитал. По този начин пък става възможно приближени и свързани с Иво Прокопиев лица да придобият контролния пакет от акции. РМД Каолин 98 успява да се здобие с контролния пакет от акции и купува Каолин. На 23 май 2000 година съдружници на РМД Каолин 98 стават група физически лица. В борда на директорите влиза Иво Прокопиев, а изпълнителен директор става брат му Александър Прокопиев. През август 2000 година Агенцията за приватизация подписва анекс към договора, с който разрешава на фирма Alpha Finance да стане съдружник в Каолин, като запише акции от увеличението на капитала на предприятието. Акционери в Alpha Finance са собствениците на Капитал, като мажоритарният дял се контролира по това време от Иво Прокопиев. Именно това увеличение предизвиква интереса на прокуратурата. Стартира проверка. Иво Прокопиев е с наложена мярка за неотклонение гаранция от 10 000 лева. Според разградското следствие тогава капиталът на Каолин е увеличен без разрешение от Агенцията за приватизация и в нарушение на Търговския закон. Това стопило дяловете на РМД-то, което купило Каолин, и на държавата, сочат разследващите. Тогава Иво Прокопиев обвинява прокуратурата, че води целенасочена кампания срещу него и накърнява свободата на словото. Според издателя на Капитал, причината са публикации срещу брата на тогавашния главен прокурор Никола Филчев. Делото се точи няколко години. През 2004 година Върховният касационен съд оправдава замесените в сделката лица. Видно от и присъдата, която, с която господин Прокопиев и другите лица са били признати за невиновни, е записано, че през 97 година на белгийската фирма Сибелко, която е световен лидер в производството на кварцов пясък, е предложила 20 милиона щатски долара за приватизацията на дружество Каолин. Това е факт, който го виждаме от присъдата.
Две години по-късно, по непонятни причини, тази фирма се оттегля. Прави се оценка на дружеството, което вместо 20 милиона, очевидно за две години и половина, цената му е станала 7 милиона и половина лева. И на тази цена всъщност дружеството е приватизирано, като тези 7 милиона и половина лева са заплатени само 10%, 750 хиляди. Останалите пари така и не са били заплатени. По-късно е прият един лобистки закон, закона Лучников, вероятно знаете, който беше разрешаваше да се заплаща останалата част от цената с компенсаторки. И реално стойността на останалата, която е заплатена за дружеството, по наши сметки е между 400 и 700 хиляди. Тоест, реално това дружество, което дори по тези оценки е оценено 7 милиона и половина, е приватизирано за малко над 1 милион. След налагането на запора за близо 200 милиона лева, Иво Прокопиев отново обяви, че е жертва на целенасочена кампания, която цели да подчини контролираните от него медии. Аз бих определил като дребни мошенничества, целящи единствено да предизвикат този елемент на публичен натиск, на шок, на налагане на запори и в крайна сметка на предизвикване на стрес и на смут в дейността на Икономедия и в дейността на групата фирми, които аз съм инвеститор и ръководя, които в крайна сметка подкрепят икономически съществуването на независимите издания. Тук не става въпрос за държавни чиновници. Тук има репутационен ефект първо, а медиите са в бизнеса с доверие и с репутация. Ние 20 години си градим репутацията на журналисти, които спазват етическите стандарти. И не може с такава лекота държавен служител да я руши. Абсолютно необосновано и плагиал също и аз незаконно. Според адвоката на Иво Прокопиев, Георги Атанасов, решението на ВКС по казуса Каолин е достатъчно ясно. Георги Атанасов е един от популярните столични адвокати. Бил е председател на районния съд в Исперих, област Разград. Любопитен факт е, че той е един от учредителите на Да България, член на Националния съвет на партията. Неговата съдружничка Инна Лулчева пък защитава интересите на Огнян Донев по обвинението в укриване на близо 63 милиона лева от данъци. Няма противозаконна принципна сделка. Или противоречие на закона, което означава императивна норма, което означава нищожна сделка, което означава, че нищо не е било прехвърлено и могат да отидат да си вземат акциите, само че Министерството на финансите трябва да се бръкне, да извади парите, да заведе дело, да го спечели и да си вземе акциите. Или заобикаляне на закона означава отново нищожна сделка и по същия път. Защо не го правят? Защото не е вярно. Според експертите на Компи обаче, в периода, докато фирмите, контролирани от Иво Прокопиев, са били собственици на Каолин, е регистриран незаконен добив на материали. Не се плащат дължимите данъци и концесионни такси. Братът на Иво Прокопиев, Александър, остава в ръководството на Каолин до 2013 година, когато Кварц Верке става собственик на дружеството. Това е видно и от търговския регистър, където Прокопиев е вписан като част от управлението. Обезпечителните мерки се разпростират върху 32% от имот в Созопол, в местността Буджака. Огромната къща е на първа линия и разполага с чудесна гледка към морето. Мерките на Компи са насочени върху 610 000 лева дарения за фондация «Граждански медии». Това е организацията, която стоеше зад неуспешния телевизионен проект на групата около Иво Прокопиев – РЕ-ТВ. Освен това са обезпечени 2 милиона лева, получени дивиденти от Алфа Финанс Холдинг. 371 000 лева от увеличаването на капитала на пряко контролирано от Иво Прокопиев дружество, близо 14 милиона лева изплатен дивидент на Алфа Финанс Холдинг от Каолин АД, над 5 милиона лева сума от продажбата на дружество, регистрирано със средства от Каолин АД и над 150 милиона от продажбата на Каолин. Така мерките обхващат главно дружествата Алфа Финанс Холдинг, Solar Pro Holding. Там е записано и името на Юрий Катанов и Константин Ненов, който участва и в Алфа Финанс Холдинг. В короната от дружества е включена и Алфа Енерджи, в управлението на който е Solar Pro Holding. Сложните икономически връзки на групата около Прокопиев е достигнала и чужбина. Експертите на Компи са регистрирали и опити за заличаване на 4 дружества в Кипър със собственик Иво Прокопиев малко след старта на проверката. А председателят на Компи Пламен Георгиев се оплака от безпрецедентната кампания срещу комисията. Искам обаче да възразим срещу безпрецедентния опит за публичен натиск върху комисията чрез медийни публикации. Такова нещо
вече скоро ще направим 5 години, до сега не се е случвало. А именно в редица интервюта, още преди изобщо комисията да вземе решение, проверяваното лице се с множество манипулативни твърдения, по-натам ще кажем кои неща са верни, кои не, като че ли се опита да упражни натиск върху решението на един независим орган. Оставям на вас да прецените дали това е нормално и доколко такова нещо е допустимо в една европейска държава. Да се говори и да се чрез медиите да се разкриват класифицирани данни и да се опитва по някакъв начин някой да влияе върху решение на един абсолютно независим орган. За мен това не е редно. Иво Прокопиев обаче призна, че е търсил премиера Бойко Борисов за съдействие заради водената срещу неговите фирми проверки. По думите на издателя на Капитал, министър-председателят му е напомнил, че комисията е независим орган, в чиято работа изпълнителната власт не може да се меси. След като разбрах какво се извършва в КОМПИ и за натиска, който е упражнен върху председателя на агенцията да извърши тия безобразия, защото аз не съм сигурен, че то ги върши доброволно или по собствено убеждение. Аз запознах премиера Борисов с целия казус и за съжаление той не успя да или не поиска, или не успя, но в общи линии резултатът е, че нищо не произтече от това, че аз го запознах с този казус. Така че това приключи, което в крайна сметка го прави активен или пасивен съучастник в това нещо, което се случва. Според защитниците на Иво Прокопиев, проверката на комисията за отнемане на незаконно придобито имущество се разпростира извън периода от 10 години, тъй като приватизацията на Каолин е осъществена преди 17 години. Ние изследваме източника на всеки един приход на лицето, за да кажем този източник законен ли е или не е. Имаме приход на проверяваното лице преди 5 години 150 милиона. За да кажем този приход дали е законен или не, именно приход от продажбата на Каолин, ние трябва да провериме приватизационната сделка. Тук няма никакви давности по наказателното право, за това си повторих два пъти въпроса. Това е гражданска конфискация. Ние просто проверяваме източника. Тоест ние не излизаме извън периода. Ако беше продадено, да ви кажа грубо, дружеството преди 11 години, тогава не можехме да проверяваме нищо. Защото това е станало нещо, което се е случило преди периода. Но вътре, в средата реално на периода, имаме продажба и ние, за да можем да кажем това законно имущество ли или не, трябва да провериме реално приватизационната сделка. Няма никакъв проблем да проверяваме и други такива, ако разбира се има повдигнати обвинения спрямо такива лица, които ние да проверяваме. Според решение 13 от 13 октомври 2012 година на Конституционния съд, на изследване подлежи имуществото, с което проверяването е разполагало в началото и края на изследвания период. Увеличението му през същия период от законни източници, трудова дейност, частно предприемачество, наследяване, сделки и прочие, направените през това време разходи и възникналите задължения. Именно търсенето на източника на доходи, приходът от 150 милиона лева, реализиран в срока, в който комисията има право да проверява Иво Прокопиев, е причината експертите да изследват процедурата за приватизация, обясни Пламен Георгиев. За сега въпросът е как едно предприятие, което е било купено за 1 милион лева, е продадено 150 пъти по-скъпо за 150 милиона лева, остават без отговор. Думата има Темида.